Аз съм Даяна. Аз съм Александър. И двамата сме собственици на бранда DecoShop. Днес сме в нашия физически магазин в град Пловдив, който се намира на улица Павел Калпакчиев 40. В DecoShop предлагаме изключително разнообразие на различни видове сладкарски инструменти и консумативи. Също така сме вносители на висококачествени продукти от Италия, като силиконови форми, всякакви резци, отцветители, с които може да отцветите теста, кремове, напитки. Въобще продукти, които са много широко спектърни за крайния клиент. Друга основна категория продукти в нашия онлайн магазин са принтовете. Имаме отдел на принт зона в сайта, където могат да се прикачат изображения. Тези изображения могат да бъдат лични снимки, може да бъде фирмено лого, може да бъде просто картинка с някакъв надпис и дата или каквото е важно. Тези изображения спокойно принтираме на ядивна хартия, която клиентите могат да апликират върху сладкарските си изделия. Освен гамата от хранителните продукти, в DecoShop може да намерите кутии, подложки за торти, кутии за мафини и други продукти. На нашия сайт имаме отдел на B2B секция, където наши бъдещи партньори могат да си направят регистрация и също така нашите настоящи партньори могат да си правят онлайн поръчки и да виждат съответните цени и количества за тях. Всичко това и още много продукти може да намерите както във физическият ни обект в град Пловдив, така и на DecoShop.bg.